Ехо, здравейте, приятели! Аз съм Изи, а това до мен е... Аз съм Лили. Професионалната гримьорка Лилия Георгиева, с която ви обещахме, че ще направим колаборация на тема гримът за абитуриентите. Лили ще ни каже какво е модерно, някакви... всичко, как да се гримираме и така нататък. И надяваме се, че ще ви бъде много полезно и интересно. Да започваме? Да започваме. Супер! Така, понеже правим абитуриентски грим, все пак той трябва да бъде с една идея по-силен за този повод. Започваме с очите, понеже гримът ще бъде малко по-силен и ще падне продукт малко отдолу, по-лесно да го стрим и да продължим нататък с лицето. Така, започваме с базата. Използваме тази на MAC Soft Ochre, като я нанасям с пухкава четка, с която ще нанасяме после сенките. Затворим. Тя е с жълт потон, ти си с точно такъв. Затова се слива много добре с цвета на кожата ти. Разнася малко и навън. Тя ще направи гримът доста по-дълготраен. Защото е важно да издържи до сутринта, понеже до тогава май продължава празника. Аз дори не си спомням как бях гримирана на моя... А, помна. Но ти сама ли се гримира? Не, снаха ми ме гримира. И мене и моята приятелка. А ти ли сама ли се гримира? Не, аз все още не гримирах. Но пък около грима за баба ми, всъщност от тогава тръгна желанието ми да гримирам. Бях много досадна клиентка за баба, защото постоянно задава въпроси на гримьорката, как го слага, какво слага като продукт. И със сигурност съм била много дразнища, но пък от тогава интересът ми е започна. Е много яко. Да. Но не помня много как изглеждаше грима ми. На мен ми се ще наистина да го кажем това, че, че просто трябва да са настроени момичетата, които търсят услуги на фризьори, на гримьори, че трябва да са настроени и да слушат малко повече препоръките на професионалистите. Тоест, разбира се, трябва да са готови за бала с роклята, за да се знае горе-долу, да. стил, цвят и така нататък. И наистина искам да го кажа това, просто защото наистина наблюдавам, че хората си имат някакви, намислили са си нещо и си искат това, независимо дали отива за техният тип очи, отива за роклята, с която са. Просто да се доверяват повече на преценката на гримьори, фризьори и на другите професионалисти, до чието услуги се докосват. Абсолютно съм съгласна с теб. Винаги е хубаво да се слуша клиента какво иска, но винаги се радвам и ако чуят нашите съвети, защото има конкретна форма на окото, на която, примерно, даден грим наистина няма да стои. И даже да го сложим, ще стигнем до фаза да го изтрием, защото просто не пасва. Ти в момента, извинявай, какво слагаш? Сега слагам междинен цвят от палитра на Ingo, от която се сглобява магнитна. Та, пропуснах да го кажа, понеже бяхме започнали темата. То е абсолютно междинен лек цвят. Слагам го в сгънката на окото за по-добро преливане на останалите цветове. След това вече продължавам с малко по-тъмен, който е цвета Twinks на MAC. Него ще го сложа с малко по-тънка четка, за да го нанесем точно в крайчето и изгъвката, без да отива по-нагоре, понеже е тъмен цвят и лека по лека ще надграждаме там, където искаме да стигне. Нанасям продукта хубаво в сгъвката и леко навън, като после допълнително ще го преля с още един междинен цвят. Използвам по-студен тон, защото роклята също е в студен цвят. Все повече се налага тенденцията гримът да не бъде в същия цвят като роклята, като в случай, че вилото няма да бъде в този цвят. Ще използваме все пак същата тоналност продукта, смисъл студен тон. По този начин отговаряш на един от въпросите.
Точно така, да. Прочетох един от въпросите. Не е наложащо червилото да бъде в същия цвят като роклята, цветовете като цяло, но идеята е все пак да се съчетават, за да не се бият видимо, няма да стои толкова добре в случая. Важно е да спазваме тоналността на цветовете, топли, студени. Понеже ще сложи линк към блога ми, имам една статия в блога точно за топли, студени цветове, така че може да се прочете повече по тази тема. Така, добре, затвори пак. Тоест, ти в момента си и това правило ли е, или пак то в грима, знам, че няма правила. По принцип, но... има правила, но имаш правото и да ги нарушаваш. Така че, все пак, някой казва, че грима е наука, други казва, че грима е изкуство. За мен няма абсолютно строги правила, както и тенденциите, когато се обсъждат, реално тенденциите се повтарят, няма как да се измисли винаги нещо ново, но под ново име, леко се видоизменят, така че свободата в грима все пак е доста голяма, но си има някои правила, които наистина не трябва да се нарушават, някои по-важни такива. Веждите? Тя има прекрасни вежди, затова мисля да не ги пипвам толкова много. Мислям само с една идея да позапълним където има празнини и просто да ги да ги стилизираме с гел за вежди, за да застанат в една форма. Мисля, че няма нужда от повече. В момента всеки мечтае за такъв тип вежди. Да, имаше период, в който бяха по-актуални по-тънките вежди, сега са по-дебелите. Даже някой път идват и хората харесват и малко по-дебели от необходимото според мен, по мой вкус. Просто трябва да се прецени на човек какво му отива. Да. Но аз ми пиша, съм най-негрижещия се за вещите си човек. Но пък ти нямаш нужда. Да. В нейния грим, кое ще бъде акцента? Акцента ще бъдат очите. Понеже роклята е доста ярка и решихме да избегнем правилото да бъдат устните да бъдат същия цвят като роклята, затова ще акцентираме на малко по-силни очи, а пък устните ще бъдат по-леки и по-нежни като цвят. Ей, тя има красиви очи, така че хубаво да ги подчертаем с този бе. Ще сложим малко блясък на очите, все пак е бал, може да се сложи нещо като акцент. Но по лицето ще бъде предимно малко по-матово, защото има снимки. Отделно, че има много танци, поводи, за които лицето много лесно може да лъсне, затова трябва да си подсигурим. Важна е и базата под очите на лицето, за да може наистина грима да трае до края на събитието. С четка на Зоева на 227 преливам всичко допълнително, за да няма резки граници, като се използвам в момента още същия цвят. Използвам палитрата на Лорак, която, за съжаление, вече ме напуща, но е една страхотна палитра и много жалко, че я няма в България. Не се предлага никъде, тази е донесена от САЩ. Лорак Про? Да. Използвам черен цвят и нанасям от средата на окото до края, без да отивам по-навътре. Ето, понеже използвахме черен цвят, доста падат очите, но няма проблем, после ще го отстраним. Ето случай, в който е по-подходящо да се започне с очите. Точно така, избягваме доста главоболия. Сега ще сложим малко блясък. Случай ще използвам продукт, който е за лице, но може да се използва, разбира се, и за очите. Както казахме, няма строги правила, особено сега. Тенденциите позволяват да използвам различни текстури за различни зони. Използвам плоска четка и я напръсквам с фиксиращ спрей Fix Plus.
Това е най-красивият продукт, който се вижда е напоследък. Красив, като позволява цветовете да се ползват отделно и заедно. В случая ще ги миксирам. Жестоко. Първите два цвята. Затвори. И леко с потупващи движения го нанасям. След това ще се върна към стария цвят, за да прелея новия цвят, който нанесохме. Плясъкът е деликатен, не е толкова силен, както пигмент, например. Да, приглушен така. Точно така. И добавям още малко от сребристия само в средата. Ще се опитам само да прочета отново някои от въпросите, които ни зададоха под публикацията в Инстаграм. Добре, само нещо да не пометна, да, ще започна да използвам цвета Embark от тази палитра на MAC, за да допрелея цветовете. И сега можеш да зададеш всъщност въпроса. Деветка на MAC в тази патладжанената гама. Точно така, да. Добре. Тайм, мисля, че се казваше. Times 9. Така. Тук е писало някакво момиче да направите клип на тема за грижа за кожата на лицето. Какво още имаше това с абитуриент? Не, че преди абитуриентския бал не е добре всъщност. Нали, много малко, е важна грижата за кожата преди абитуриентския клип. Понеже преди самия бал има една голяма поредица от други събития, събирания, серенади и така нататък, което продължава до късно вечерта. Да. Съответно, кожата много лесно може да се дехидратира, да не е в толкова свеж вид за празника, затова е много важно да се погрижите за хидратацията и редовно да нанасяте крем, доброто и почистен след тези събития, защото много често забелязвам, че момичета не си изчистват крема до край или изобщо за такива поводи, което е много груба грешка, защото на другия ден кожата наистина не е в добро състояние. Отделно тогава се и пива, хапва, затова е много важна хидратацията, както на лицето, така и на останалите зони, което ми напомня, че след малко ще сложа един балсам за устни, който е скраб на Изи, за да може, докато правим остатък от грима, да омекоти малко устните. А сега излагам черен молив, Feline на MAC, любимия ми черен молив за опушване. Много лесно се прелива, много е черен и го нанасям в основата, като ще го прелея след това с четка на Real Techniques до тази. Много ми е любима за окото. Ма той за разбира се и за окото, да. Супер. Просто не искам да продължавам много нагоре с черното, затова използвам по-малка чепчица. Да. И допреливам с останалата част на очния гриф. Въпрос. Да. Кога е нормално да започне да се гримира едно момиче? Ами този въпрос е много относителен като цяло, защото всяко момиче има различна нужда от грим според типа кожа. Като цяло за мен няма някакво толкова основно правило. Въпросът е да има някакъв плавен преход. Ако едно момиче има груба кожа, например, естествено, че по-рано ще започне да използва продукт, който да прикрива тези несъвършенства. Вече за по-силния грим отново зависи. Примерно за училище няма да бъде много удачно да се започне с някакъв много силен грим да се ходи, но пък за поводи, защо не понякога. Зависи колко силен може да бъде. Не знам, Сен, ти като майка може също да изкажеш мнението си. Аз изказвам го с удоволствие. Според мен няма, за съжаление, както и за повечето неща, няма рецепта, няма верен отговор, както се казва. Например, моята Елена, която е на 12 години и половина, използва лично, аз съм и купила коректор, който си слага на лицето върху акнето, върху пъпките.
който е качествен продукт, защото съм и го купила аз, който е нещо, което наистина прикрива тези несъвършенства, леко ги засушава. Разбира се, че сме се обяснили, това, което тя прави задължително е вечер да се почиства добре лицето. Точно. Разбира се, купувам и продуктите за... които са за борба с акнето, но смятам, че не е... Ако мислила съм си, ако някой ме попита на 12 години да се гримирали, ще кажа не! Разбира се, че не. Но в същото време не смятам пък, че е нужно, ако има проблем на кожа, каквато има моята Елена, за съжаление, и при положение, че има начин как това нещо да се тушира и да изглежда лицето и нормално, все пак мисля, че е глупаво да не се възползваме от нещата, които са създадени така, че лицето и да изглежда окей. Стой мирно, защото и аз се изправих мирно, като видях палитрата, която ползва Лили, Urban Decay 3, любимата ви тройка. Точно така. Използвам светлият цвят Strange, който е просто под вежата, допълнително да повдигнем визуално. Почистихме опадъка от сенки под очите и продължаваме надолу. Сега ще сложа челен молив вътре в окото, понеже тя има големи очи, можем да си позволим. Като долу ще сложим и сенки, които ще опушим леко. Този молив е много подходящ и за водната линия. Изключително. Много мекичък някакси. И не дразни ли? Не. Фелайн ли беше? Фелини? Точно така. Наистина е един от най-добрите на мак. Така. До следващия въпрос стигнах. Да? Гримът на баба трябва да издържи над 8 часа, но трябва ли да си вземе в чантата нещо допълнително? Пудра, коректор. Абсолютно. Какво? Освен червилото за освежаване. Значи, червилото е задължително, защото да, колкото е да издържи едно червило, все пак е дълъг празник, няма как да издържи абсолютно до край. Така че червило. Пудра задължително, за да може да матираме лицето, защото е абсолютно нормално да лъсне от многото танци и така нататък. Все пак този празник започва доста рано. След това, другия продукт, който е много полезен, коректор може да носим в себе си. Все пак малко за рефреш на лицето винаги върши добра работа. Само за пудрата да вметна, че е хубаво да бъде без талк, за да не се натрупва върху лицето. И така, когато матирате при лъсване, няма се натрупва. Друг вариант са тези матиращи кърпички, които се продават на много места, също матират лицето, но все пак пудрата някакси е по-лесна, защото има и огледалци, е много по-лесно в движение да редактираме грима си. Да. Вече като допълнителни опции, хубаво е едно момиче да носи и балсам за устни, защото ако има и течно червило, устните много се изсушават и в един момент каквото и червило да сложиш, стоят леко сбъръчкано, което не дава много добра визия на тях. Затова може да се хидратират малко и не е лошо и парфюм да си носим. То не е грим, но пък винаги е хубаво да си носим парфюм със себе си. Как? Задължително. Сега опушвам долната част на окото с цвета, с който ползвахме преди малко. Ембарк на Мак. А него го има, в смисъл, понеже му знаеш името, той хем може отделно да се купи ембарк, хем го има в тази палитра, така ли? Да, тук мисля, че всички цветове са регулярни. Ако не всички, почти всички. Така че тази палитра е много удобна. Има 9 цвята, като цена е за много изгодно. Преливаме допълнително с четката, която използваме за ъгълчето, просто без никакъв продукт. Грима за баба все пак трябва да е видим, защото все пак е празник, в който вече момичета се водят доста по-големи, могат да бъдат малко по-смели с грима, но това не означава наистина и да прекалявам. Да. Освен това е редно да е една идея по-силен, защото
с самото фотографиране и с снимките. Точно така. При вечер, в самите заведения винаги светлината е супер лоша. И ако, човек е с някакъв, ако момичето е с някакъв ежедневен грим или съвсем лек, просто ще изглежда както избито. Да не говорим, че и не отива на официалните, нали, на официална дреха си отива по-тежък грим, естествено. А исках да обсъдим малко червилото, тъй като много пъти, а и аз самата съм правила такава грешка и винаги ми е като обица на ухото, колкото и да сме любители на така нареченото нюд, телесно червило, телесен цвят. Точно, е да, редно да, да, тази тема. Да. Абсолютно, да. Хубаво е нюд червилото, но на снимки устните изглеждат като няма ги, няма ги. Да. Устните ги няма. Няма ги, затова все пак може да бъде телесен цвят червил, но да бъде все пак с една идея по-тъмен цвят от естествените, за да изглеждат, за да се виждат едни устни все пак. Да, да. Ами, а за това пак да има силни очи и силни устни? Ами, винаги е по-добре акцентът да бъде върху едното. Може да се акцентира и върху двете, зависи какво целим като визия. Ако е за стил Instagram грим, тогава редовно се прибягва до тази, до този метод. Така, сега слагаме спиралата и след това ще сложим изкуствени мигли на снопчета, за да подсилим, да дадем малко обем. Каква спирала ще сложиш? Ще сложа водостойчива, за да издържи максимално дълго. Все пак има и плач понякога на тези поводи за класа, за класната. Може би за учителите, не знам дали ще ви се плаче. Защо от щастни? Защото дай после си забърваме. Не, всичките, които завършват сега, мои познати и приятели и почвата. Не, толкова преди баба вече не им се завършва. А мен толкова много ми се завършват сега. Така, сложихме спирала, водоустойчива, както казах, и снопчета на мигле. След това отново сложих спирала за след нейните естествени. И опушихме с малко още с молива, там където има видими остатъци от лепило. Лепилото е водоустойчиво, така че би трябвало да стане водоустойчива до края на вечерта. Абсолютно. Преминаваме към лицето. Вече сме изчистили под очите, така че започваме с него. Ще нанесем първо хидатан, за да бъде хидратирана кожа. Ти каза, че са суха кожа. Да, така, че слагам кремове. Точно така. Сега ще сложим строго крем на мак, който е хидратиращ, изключително и озаряващ. Разкош. Веднага дава сияние. Това е един от най-хидратиращите продукти на мак. В смисъл, изключително бързо дава хидратация, повече от кремовете, които имат. Така че в такива случаи е много добър вариант. Така, използвам същата четка, с която ще нанасям фондютена. Нямам нужда от 100 четки, може да избегнем и нанасянето с пръсти. Аз като гример обичам да нанасям всичко с четки. Искам само да вметна, понеже много се кефя на косата ти, Изабела, че Лили направи и косата на Изабела. Може да стана скоро и коафьор. Мисля, че можеш да си цялостен стилист. Разкош. Ами, на Изабела първата да мечта знае. Беше такава. Да, искам да съм стилист. И кой ще стилизираш, бе, Изабела, известните хора по телевизията? Искам всичко да правя. Да отивам с тях да им изберем дрехи и след това да ги правя прическите. Грима не съм била никога, кой знае колко, но и това може би. Просто как всичко аз да ги обличам и да ги правя. Стилист. Ами аз, на мен, моите родители ми се шегуваха, като си пиях чашката с кафе, която беше изобразена със знамето на Италия в дворчето на вилата и се повтарях как ще съм в Тоскана и ще пия кафе там и накрая не се научих, така че не се знае. Да. Така, сложихме база, тя е матираща база на NYX, която е подходяща за снимки. Все пак давам хидратация, но и матираме леко заради многото снимки през празник. Като фондютен ще използвам Pro Longwear Nourishing на MAC. Той е изключително дълготраен, няма SPF, което е чудесно за снимките. Води се издържлив на влага, така че ще бъде идеален за ползване. Отделно е за нормална към суха кожа. Това съм точно аз. Суха и нормална. Едновременно. Ще видим сега как ще. Да, сега ще виждам как го чувстваш този фундамент. Ти май си го ползвала всъщност. Ами ако мама ме гримирала, да. Да. Така. Фондотена дава средно към пълно покритие. Така че прикрива и несъвършенства, но не е с този силен мат финиш, а с естествен.
даже леко стен се води, но за мен се е абсолютно естествен. Казвала ли съм ти, Лили, къде съм го тествала този фондютен? Не. В Андалусия, в басейн. Басейн? Аз съм малумна. Защо съм ходила с този фондютен в басейна? Някой може ли да ми обясни? За да го тестваш? Обаче го тестваш. Ма не мърда. Не мърда. Мисна, не мърда. Естествено, че аз не съм се гмуркала както обичах, просто се киснехме в басейна. Ема все пак имала, ние скачаме около тебе. Да, ние се борехте. Този фондютен може да се използва и като коректор, защото е хидратиращ продукт. А под очите можем да си позволим единствено по-хидратиращи фондютени. Иначе друг вид, друг вид фондютен не. А кой номер слагаш? Извинявай, че аз пропуснах. 25? NC20. А, 20. Моя мисля, че е 25. Да, това е 25. По-светло от мен. А потом е ли по-светло фондютен? Трябва да се сложи. Твоя цвят, абсолютно твоя цвят трябва да бъде. Когато е с една идея по-светъл, ако се окаже на лицето, винаги можем да го потъмним с пудра и обратно, макар че светлянето е малко по-труден процес, така че просто е най-добре да бъде твоя цвят. За съжаление, сезоните се сменят, кожата тенът се сменя, да. Така че понякога ги смесваме, миксираме. Това е малко по-неприятната част. Примерно, всичко се свежда поне до два фондютена на година. Да, този мой най-любимия на Dior. Той лято ползвахме масаж, сигурно ще е много тъмен. Най-вероятно. Е, той свърши. Но като дойде лятото. Паза си, е, толкова съм оставила в него. Ага, оставила. Той не може да се ползва вече изи. То се... Не може Йорко. Толкова време. Така, преди да продължа с лицето, пропуснахме една стъпка доста важна. Сложим нещо на устните да ги хидратираме. В случая съм почувствила този балсам за устни на фора. Той има и експлиращи частици, така че го нанасим директно върху устните. Така, нанесохме от фондютена, сега преминаваме към коректора. В случая ще използвам... За типо лицето нямаш като цяло нищо за прикриване и фондютена е покривен достатъчно. Боже, сега съм така че ще ти сложим малко по-розов коректор. Това ще бъде промоквер на MAC. Той е най-дълготрайния коректор, така че, както сме казали, не използвам най-дълготрайните продукти. Много яко. Чак ми се присказвам обидението, кога ще тази година. Използвам четка номер 142 на Зоева. Тя е страхотна за коректор. Гледай нагоре, само ще ти помоля. А коректора по-тъмен или по-светъл? Под очите слагаме с една идея по-светъл. Също в тази централната част може да сложим по-светъл, за да го зари лицето, да го структурира с една идея. А вече върху лицето, ако искаш да прикриеш някакъв недостатък, тогава трябва да бъде абсолютно същия цвят, за да не стоиш на точки. Да. Така, нанесох коректор както под очите, така и тук малко на челцето. Отстрани на нослето и около него много често се зачервява, така че слагаме коректора над устните и малко на брадичката. Сега вече продължаваме към вежите, но преди това, понеже съм сложила коректор около очния грим, просто с една четка, която има просто стана малко продукт, ще прелея коректора с сянката, гледай нагоре. Просто да няма някаква граница между него и грима. И малко от пигмента. Не гледам нагоре. Но къде? То е по-скоро доста пигментирана сянка, не точно пигмент. И слагам малко върху клепача още. Сега вече е с розов. Тя има лек розово сияние, да. Ще се съчетае все пак с розов. Много нежен. Да, много нежен блясък.
Завеждите, както се разбрахме, с седение млеко само ще позапълня и ще ги фиксираме с гел. Но рядко мама ми прави нещо на вещи. Веднъж само. Много малко ще сложим, не са много малко. Използвам цвета брън, който е на мак. То студен цвят много е хубав за оформяне на вежди. А ти обичаш ли да слагаш нещо върху веждите си? Нищо, аз ти казвам, че ги махам веднъж на 2-3 месеца. Абе, ако има парти, ги махам. Да кажем, на 31-ви за на едната ми приятелка на жеден съм ги махала, след това на 26 февруари за на другата и сега си ги оправих за днеска. И сега май месец, като имат моите другите приятелки. Сега мама да не те гледа строго. Много, много рядко. Като, а започнах да си ги оправям това лято, за първи път, да си оправям веждите. Уу, мама ти нямаш такова. Какво е това? Прозрачен гел. И просто ги фиксираме. Така, сега ще фиксираме с пудра, за да не лъсва лицето. Използвам прозрачна пудра, за да не отежнява излишно грима. Между другото, прозрачната пудра на мак е изключително издръжлива. Транслусен, нали? Продукт на мак си е в повечето случаи нещо, което работи. Това е мислено, правено. Ами има и хубави продукти на по-ниска цена, просто за такива поводи е винаги хубаво да разчитаме на по-марковата козметика, за да ни предаде по някакъв време на празника. Да. Да, ще контурираме, но няма да използваме кръмообразни продукти. Според мен спрахообразни можем също да постигнем тази визия. Ще използвам отново, всъщност ще започна с един цвят на мак, цвета Талп. Той е страхотен за контуриране, студен цвят. Използвам четка за контуриране. Направя ли муцки? Все още няма нужда. И нанасям продукта от ухото към устната. Нанасям малко и над веждата. Сега лицето изглежда много бледо. Сега ще го затопля малко. Нанеса малко личуста. Ще контурирам малко на слето. Днес ти имаш много жълта кожа, ще изравним малко цветовете между тялото. Използвам тази палитра на MAC с минерален продукт. Тя съдържа по-жълти тонове и нанасям над контура. Нанасям също и на шията, за да може всичко да е абсолютно слято. Ако има и декулте роклята, ще нанесем там. Използвам студен тон руж, понеже с топъл цвят кожа хубава е ружът да бъде противоположният цвят. Това е руж на MAC. Нингот. Така, усмихни се малко. Сега ще сложим хайлайта на лицето. Ще го нанесем на по-влажно лице, за да стои по-голови. Така че сега затвори очи, ще фиксираме грима с фикс плюс спрей на MAC, за да бъде по-дълго траен и да постигнем тази техника. Винаги имам чувство, че така ще се размажа, като се пръска. Няма да се размажа, ако не го пипаш. Така, след като е почти изсъхнал фиксиращия спрей, взимаме хайлайтера от Mary Lou, който е любим на всички. И слагаме на върха на блузките. Да, наистина не познавам някой, и който не го харесва. Няма. Наистина не мисля, че няма. Както и Soft and Gentleman. Да. Слагаме малко над веждата.
И с една по-маничка чепка ще сложим малко и на маслето. Mm-hmm. Така, сега ще използвам малко по-тъмен цвят телесен, който е в розовата гама. Това е Мисуар, който е на Мак. Леко чертаносните, като след това ще ги изсветлим с малко по-светло червило. А сега ще ползваме много по-светло червило, за да може да не бъдат толкова силни самите устни, но пък също време да ги оформим. Използвам четка за червило. И минавам от средата към външната част. Защото все пак не трябва да бъдат много-много бели устните. На снимките ще стоят наистина твърде бели. Така, сега слагам гланс на мак, който отново е с по... розови частици, но е по-блед, за да избледне, за да избледне малко още грима в средата и да дадем обем. И така, готови сме с устните. Остава отново да пръснем един фиксер спрей, за да подсигурим издържливостта на грима. Сгори очи. И изчакваме 10. И така, приятели, надяваме се, че сме били интересни и полезни с съвети, идеи и въобще всичките невероятни неща, които ни разказа и обясни Лили, които нямахме идея някой от нас до сега. И много ти благодаря, много се хареса, много е яко и ми е точно такова едно бавно. Наистина, нали, грима за баба трябва да си е грим за баба, не е ежедневен, не е за диско. Някакси, той е по-различен и много ми хареса. Много е хубаво, много ти благодаря. Много се радвам, че се хареса. Много благодаря. Какво ще пожелаете на тази годишните абитуриенти? Ще им пожелаем, хора, направете така, че в дрехите, с които сте, с грима, който сте, прическата да ви бъде удобно, защото това е най-важно, да ви бъде удобно, за да можете след това и да се забавлявате. Нали? Абсолютно. И така, а за да им бъде удобно и да се чувстват добре и комфортно, трябва предварително да са се погрижили. Да е правилният гримьор, да е правилният фризьор. И да са уточнили каква ще им е визията, не да оставят за последния момент. След роклята и обувките следват още много важни неща, защото, както казва моята любима приятелка Марлени, с роклята може и да не ти я видят, но лицето ще ти види всеки. Да. И надяваме се, че сме ви харесали. Ако ви е харесало, не забравяйте да харесате клипчето, да се абонирате за Сен Сен и до следващия път. Чао, чао! Чао!